така че от името на тези хора, от предишния, предлагам промяна, допълнение управителен съвет на ОФК Вихрен и избира управителен съвет. Избира изпълнителен директор. Изпълнителният директор може да бъде сменяван по всяко време от управителния съвет. Който е съгласен с така направеното предложение, както подчертах, че е логично, моля да гласува. Обаче само членовете. Не всички, айде с карта да се знае. Айде, само учредили ли? Добре. 95. Задръжте малко, добре. Значи повечето са за, нека да вдигнат тези, които са против. Против, да. Допълнението. Няма, благодаря ви. Да, има си поправка. От точка трета давам думата на кмета на общината. Знаете ли, че общината задължително участва в общинския футболен клуб, има право да участва и задължена и в поправата. Давам думата на кмета господин Антон Потев да направи предложение за членове на новия управителен съвет. Сега всички вигат мали пих са тия, но ще стана това. Дойде комисионната точка. Значи първо трябва да ви кажа, уважаеми почитатели на футбола в Сандански, не само на мъжкия и на детски и мъжкия футбол. Беше ми така невъзложна задача, направено предложение. В зависимост от това, за това кратко време, какво постави Вихрен като резултати, да предложа и съответно членове на новия управителен съвет. Съобразил съм се с него около неща. Първо, тези хора трябва да милеят и ги боли за футбола. Второ, да са хора с авторитет. Трето, да имат желание да работят за това нещо. Аз ще ви прочита списъка на хората, които ще ви ги предложа за членове на управителен съвет. Не разбрах, 7 или 9 души бъде съм управителен съвет. До сега бяха 7, ако има други предложения, бъде си оставят. Аз съм набелязал 13 човека. Това говори, че системата е отворена. И не е затворено, може и вие да си предлагате. След това и на база на гласуването ще вземе решение, разбира се, гласуването да бъде, дали да бъде явно или тайно. Ние имаме готовност и за двете. Ето за тайно око, тук е изборната кутия. Ако явно, с дигане ръка. Като човек от община Сандански, която осигурява парите с помощта на Общинския съвет, предлагаме да бъде Емил Рудов, началник транспорт в община Сандански. На второ място предлагаме хората от бизнес. Това е Илия Пасков, Антон Червенков, Васил Георгиев. На трето място, като представители от Общинския съвет, предлагаме Янко Ангелов и Емил Терзийски. Продължавам по-нататък. Следващо поред, професор Васил Жечев. Познавате го всичките, няма нужда от представяне. Никола Бойчев, заместник директор на професионалната гимназия и отговарящ за спорта в гимназията. Следващ, Пантелей Маламов, Маникатов, извинявам се. Пристигнете. Да, от метеорите. Добре, благодаря.
Пантелей Маликатов. Искаме да караме хора и от селата и предлагаме като футболен човек кмета на Дамяница, Атанас Ангелов. След това е хора на по-последно, не, следващо място, до сегашния председател на управителен съвет Людмил Караминов, но Караминов не означава като бъчета по-накрая, че от това. Предлагаме също Георги Манолев. И от общинските фирми предлагаме Тодор Гигински. Това са 13 човека на брой. Ако трябва да ги зачета още един път, да ги зачетам. Емил Арнуд от общината, Илия Пасков бизнеса, Антон Червенков бизнеса, Васил Георгиев бизнеса, Васил Жечев, така, Никола Бойчев от гимназията Пантелей Маникатов, Атанас Ангелов, Пантелей Маникатов, младо момче, което завършило ВИС специално с футбол, Атанас Ангелов, кмет на, кажи го, на Дамяница, Георги Еманолев бизнесмен, Людмила Карамитов, Тодор Гигински и Мил Терезийски. Това са на брой 13 души, уважаеми членове на управителния съвет. Имате право да прогласувате дали да бъде тук Людмила явно или тайно гласуването и всеки от вас има право да гласува за 7 човека. И тези, които наберат най-много гласове, това ще бъде, те ще бъдат членовете на управителния съвет на ВИК. Старали се от всички среди да има хора. Мисля, че хората са с отношение в футбола. Само от средата Динчо пенсионера няма човек, да знаеш, че късно да не предлагаме човек. Да, имате думата. Опа, чудо. Моля? Ветеранът. Аз мисля, че господин Жечев е също ветеран, който е играл доста години тук. Най-вече е. Добре тогава. Имате право на предложение, бе? За 7 души ли да бъде? За 7, да. Аз съм за 7, да. Емил Терзис. Людмила, ръхвода е това, ако обича. Нали ти взява функцията? Уважаеми господин Петър, уважаеми господин председател, колеги, приятели на футболната игра, благодаря за оказаното доверие. Аз останах изненадан, нито съм дошъл тук, просто дойдох от любовта си към футбола, въпреки че на последната сесия се зарекох да не говоря повече за Бихрен. Не от това, че не искам да говоря, а поради това, че останах обиден от отношението на и на тези, които обичат Бихрен, и тези, които не обичат към нас, общинските съветници, и го изразих на последната сесия. Аз винаги съм искал да има футбол в нашия град, винаги съм помагал и това го заявих, че имам право да говоря по тази тема. Но благодаря за вниманието, аз си правя самоотвод, не защото не искам да помагам, аз разбира се помагам и ще помагам с каквото мога, но поради това, че съм делегат в група и по статут нямам право да бъда член на управителния съвет, така че си правя самоотвод. Но аз искам и нещо друго да призова. Да призова хората от бизнеса, които ще бъдат избрани в управителния съвет. Да, вие, хората от бизнеса, можете да помогнете на футболния отбор, защото ние от общинския съвет наистина имат по някой път различия, но винаги се стараем да помагаме не само за развитието на футбола, но на детско-юношеския футбол, на всички спортове, на култура и така нататък. Както аз като директор на едно училище успях да назнача футболист, пак обещах на една от сесиите и отводих едно работно място за футболист, така и всички вие, хората от бизнеса, можете да направите това нещо. Не е никак тежко, не е никак проблем, за да помогнете на тия момчета. Защото по 500 лева, които са взели, наистина това е една малка сума. А когато и имат и работно място, и с премиите, горе-долу момчетата ще бъдат доволни. И аз мисля, че всички вие можете да помогнете на футболния отбор. Това е най-благодаря.
кръга на шегата, господин Терзийски. Ако иска да направим едно предложение до футболния съюз, да ви отзовем от делегатите и да сте в полза на това. Кръга на метафа, да се тогава. Извиних се. Извинявай. Чисто процедурно, уважаеми колеги, видяхме един самотвор на господин Терзийски. Общо дето от предложението остава 12 човека. Чисто процедурно предлагам, ако правим себе да бъде от 11 човека, защото трябва да е нечетно число, за да може наистина така по-широк състав и всеки от тези, които ще бъдат номинирани, дай Боже, избрани, да помогнат с каквото могат. Аз мисля, че е задължително. Но това ще стане след изменение на устава. Задължително да бъдат два общински съветници в управителния съвет. Наистина така и по-лесно ще се прокарват решенията, когато заставам, аз приветствам предложението за Янко Ангелов. Аз го казах и на много усески съм го казал. Дигайки ръката, аз усещам. И още един колега трябва да бъде предложен в управителния съвет. Всичко става с лични воли за влияние. Все пак трябва и тяхно съгласие. Предложение е три общински. Да, не, но тук става въпроси за персонален избор, не само да ги гласуваме като квота. Персоналният избор може да се направи и на сесия на общински съвет. Аз предлагам да се гласуват трима членове в управителния съвет, които са общински съвет. Просто трябва да има лобби в общински съвет. Нека само да направим така, че управителния съвет да стане повече от запанатостите горно стадиона. Пак трябва да сме някаква компактна маса, да направим 50 човека управителния съвет. Сега, вижте го, не е задължително да са и 7, нали, в разговора, тук мога да си го, нека да са и 11. Аз също споделям становището на Янко тук и на Емил, но разговарях на няколко пъти с председателя, господин Стоянно, той казва, никой не иска да захване. Така е. От общински съветници. Няма желание. Няма желание, затова не съм изслужил. Служил съм Янко като футболен човек, Емил също като футболен човек, не знаех тази подробност, че няма право човека. Разбирате ли? Но не възразявам да са и трима от общинския съвет. От това съм се ръководил, да знаете, нямам никакви аспирации към никого. Да, той е Емил Жедмил, да. Или е вас. Благодаря на господин Петър, че ме предложи управителния съвет, но моето мнение като цяло, защото аз съм човек от спорта, знаете, че до моята 30 годишна се занимава само с спорт, управителния съвет трябва да се състои от 7 човека. Практиката на всекъде, колко се може по-малко управителния съвет, защото много разногласия, много акъни. И хората, които ще влезнат, основно общинския съвет и общината, защото виждам, че има разделение между общината и общинския съвет. Аз мисля, че общинския съвет, който може глас на рога. Ние сме ги избрали и трябва да гласуват, когато става забавото на нашите деца, за спорта, за футбола, трябва да гласуват средства. В зависимост дали има. А хората, които ще влезнат от бизнеса, трябва да сложат ръката в сърцето и да кажат, минимум 10 000 лева на година трябва да дам за спорта. Само за футбола. Дали трябва за другите спортове, това си е негов проблем. Аз ако предно по управителния съвет, ще давам средства и то парични средства. Не ги правим тези, където посрещане на гости, обяди и т.е. подобно. Фитнес се казвам, ако този клуб се прави общински клуб, да осигурим некои, на някоя работа, аз участвам в този цирк. Разбирате ли бе? Ние работим за децата, за спорта и трябва да се развива спорта в град Сандански. Но ви казвам, хората, които ще влезнат от бизнеса, трябва да се бръкнат в джоба и да занесат касата по вид на реклама ли, има си начини и да дадат не 1000 лева. Аз доколкото знам, единственият човек, който е дал в момента пари за премии на тези деца, които играят, е господин Жечев. Така ли? Точно така. Да. Друг никой не се е бръкнал в джоба. И това е възнаграждението от две премии. Това е възнаграждението. Всички искат да се гласуват или пари от общината или ги управлява. Няма. Щом си бизнеса, ще участваш като бизнесмен със средства. Благодаря ви, извинявам се много, че се намесих. Не е моето хоби да се занимавам с футбол, но искам да помогна
на тези деца, защото идват при мене, имат контузии, дайте да спа центъра карти, дайте това, дайте да помогнем, дайте да посрещни съдии, искаме да направим един турнир за деца за футбол. Аз не мога да разбера, с общината правим един турнир за деца за футбол, искаме да го направим международен и то стана с едно македонско участие. Вие знаете, че се състоя турнира, което ги награди, хотелиерите помогнаха финансово за организирането на мероприятието, инициативен комитет. Отиват от футболния съюз, иска да се прави алтернативен турнир на този турнир. Чакай сега, ние не сме учредили този турнир, искаме да направим алтернатива. И как ще станат нещата? Това не го разбирам. Значи този турнир иска да се прави август месец, когато сезон е мъртъв, ако хотелите се напълнат, хем да има бизнес в града. Специално всички знаете този турнир, в моят хотел един отбор не спа. Аз съм инициатор с Марков и Гели, къде е? На Мелник. В моят хотел никой не е спал. Не съм се възползвал толкова. Каквото трябва да помогне. Но... ядоха без пари, това се опозва. Така е, що става за деца, що става за спорта. Но смеко хора имат интерес, дай да направим или после, за да се обогатят на слово. Благодаря ви, извинявам се много, че се намеси. Но 7 човека да се гласува, моето предложение за 7 човека прави да не се вече. Благодаря ви, значи, подкрепям думите на господин Паспов. Ако трябва този да влиза, това е до безкрайност. 7 е една приета вече формула от общото събрание. Ние тук говорим за промени на устава само за изпълнителен директор. И на нашето заседание на управителния съвет ние разисквахме това. Да има изпълнителен директор, не по броя на така че 7 не е обект на нещото или 11. 7 си остават, а ние гласуваме сега да има изпълнителен директор. Защо? Защото не може председател, който трябва да контролира изпълнителния директор и да е изпълнителен директор. Това го няма никъде. Ние сме управителен съвет или които ще бъдат другите, си отговарят, има си спортно-техническо ръководство с изпълнителен директор за връзка между общинското ръководство, управителния съвет. Това е. Изобщо не може да се коментира бройката. 7 са си избрани. По решение за... Ние гласуваме за и гласувахте. Така че да отидем към избор на управителен съвет от 7 човека, което е законно. Аз ще ме коригирам. Имаше един човек, който изпълняваше две длъжности. Бог да го прости. Той държи, кой беше първи секретар на ЦК на БКБ, беше министър-председател на Република България. Атанас Стоянов си оттегля предложението за 11 човека. Който е съгласен, който е съгласен, управител на съвета бъде от 7 човека, моля да гласува. Против? Има ли против? И да има се малко. Няма значение. Няма против. Янко има. Колеги, нека да помислим още малко. След отвода, който си прави Янко Ангелов, аз предлагам вместо 7 да сме 9 души. Да сте 9 души по-точно. Не можем общински футбол без представител на общинския съвет. Айде, ако не трябва, поне 2. Не можем, разберете го. Вие пак така... Не, тук не става въпрос. Тъй, може би и господин Паско, и господин Жечев си има свои съображения, но аз... След това ви казвам, размислих веднага за част от секунда, след като
Господин Ангел си дай прави отвод. Но ако гласувате 7-7, па ако му приемете отвод, да приемете, защото отвод също трябва да го приемете. Или не сте приема? Наскоти си по... Не се гласува, не ще караме, виж какво, ще караме без член на общински съвет. На кино, що ми искат сега, няма с назор да ги накараме. Има какво да направим сега, не моля да го накарам аз на сила да стане някой. Щом като си правят самоотводи. Аз съжалявам, ако трябва тук тя, ние с нея много често се контрираме с госпожа Мноцкова, но ако вече станала общински съвет, да ще да стане, защото тя голяма лескарка и изменя за футбол, ще стане член на правителството. Това няма нищо общо едното с другото. Има, не може. Поголем истина, не за ПТК Лекси. Така. Колеги, имате думата, бе. Не, утре ще кажат некоето без общинския съвет и както тук Урмалиев направи, казва го хоча. Това е правило. Правило, бе. Може, понеже трима човека, като има общинския съвет, като гласуване на общински ни делегираме спорта. И хубаво да предложете някой вие да, и да го гласувате, бе. Да, къде са повече хора от общинския съвет, да ги видим и тук, ние как ги гласуваме, кой да знам. Еми тук са само... Общински би било, ето общински било. Тук са само членове на общото събрание. Няма се си общинския съвет. Има Живко сигурно член на общото събрание. Въпреки част му се обадих лично днес. Ето. И го предложих между другото. А, ето, ето. Казва човек. Значи, не сме да стават нещо. Кажете, бе, не възразявам, да кажеш, а Тотев се реши. Не, не, като. Ами, аз съм чисто процедура, няма как. Председател и кмета, ако сме вътре, ние реално от нас са предложените. Ние да... Що покани постоянната комисия по младеща и спорта, покани ли си всички членове на общото събрание, които са и една част са ми тук. Не, не става въпрос, това си той или друг. Въпросът е да чисто процедурно да сме избрани, защото това ще рефлектира върху други законно правни норми и ще има законно нарушение. Малко бутело лове, много трудно лове. Добре, значи от всичко това, което става, да. Господин Мангелов, чуйте му ще един път. Слушам. 7 човека решавате, така ли? Да, да. Решихте го. Така, чета ви имената. Още трети път. Емил Ернудов, Илия Пасков, Васил Жечев, Никола Бойчев, Панталей Маникатов, Атанас Ангелов, който тук, Георги Манов, Людмил Карамитов, Общинския съвет, Янко, ти държиш на отвода си, нали? Отказваш се. И предлагам господата, които ни присъстват на събранието, да не ги избираме. Това е Васил Георгиев, Тошо Гигински и Антон Червенков. И колко става? Става си 7 така? Така стават 8. И като ги нема, кой ги направи, Кируса? Вие само с мецатка дъра, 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 а трича дъра. Иди ги докари на събраната и така же е бала. Точно ги ги ще ги да иди го докари в твоето село. Само той ще го докари. Хубаво, ето и нема ги на събранието, бе. Щом ги нема на събранието, не може ги избираме. Ето, председател ви казва, че лично Канил, мецатска, много те воля, не, дай по-сиромно. Председател ви казва, че лично Канил Живко Иванов, днес му се удива събранието, Канил го за член отказа, бе. Ето го човек ви оказва в очите. Аз може ли да взема въпрос? Да, кажи. Извинявам се за... Ай сега тук, бе. Така, не знам дали ще ме чуват всички, не. Прекина дали ще ме чуват всички. Събрали сме се да направим едно общо събрание. Тук да изберем така по-добър вариант за бит. Доколко знам, това е целта. Края на краищата, предполагам, че всички ни обединяват точно това нещо. Защото в повечето случаи май търсяме разделителни точки, колкото обединителни. Аз стигам за къщи в така последните години тук за развитието на футбол. Искам хората, които наистина ще вземат участие,
в този управителен съвет, наистина да си държат на местото и да имат някаква дума, някаква тежест. Не само да избираме проформа хора, които по една или друга причина няма да вършат никаква работа в това. За мен е така, защото в края на краища потърпев ще бъде пак футбол. Няма да бъде Атанас Манушев, няма да бъде Еди Койс. Сега лично всичко тук няма значение. Аз не съм дошъл тук да дефилирам на такъв моден подиум и да се харесам на някой, съм дошъл тук да свърша някаква работа в интерес на футбола. И така мисля, че трябва да бъдат така настроени всички хора присъщи тук. Защото предлагаме едни хора, в един момент те си правят самоотвод, казваме, че е нужно да има хора от общинския съвет, те си правят самоотвод, това е означава ли, че общината няма да бъде ангажирана с отпускане на средствата за всички. Това малко се получават разминавания. Аз се надявам, в края на гражданите, тези хора, които са предложени да обмислят още веднъж, дали трябва да останат в този управителен съвет и в края на гражданите, наистина управителен съвет да бъде действащ и да допринесе за излизане наистина на така футбол в сандалите на подобаващото му ниво. Защото в края на гражданите, за това сме събрали тук, аз така мисля, че това не е целта. И не да обсъждаме този и онзи, имената тук няма значение според мен. Има наистина хората, които да дефилират, да признаят тук, че ще помагат на футбола с чисто сърце, без каквито да било задкулисни игри, защото в края на краища хората ги съдиме по работата, а не по думите по-говорят. Аз така мисля, по работата, по делата, които го знаете, не по думите. Ако правим нещо, да правим, ако не да не ставаме за срам, тук цяла България не си. Горе да ми се обажа колеги от лево от десна. Това имам да кажа. Надявам се наистина футбола в Сандански да вземе така решението, хората, които присъстват тук, да вземат наистина решение, което да бъде в полза на футбола. След като в полза на футбола, това е в полза на младите хора и предполагам и след като на младите хора на бъдещето на Сандански. Цял свят инвестира в спорт, ние се чудим тук как да направим така, че едва ли не. Добре, имате думата реално, все пак. Реално, вместо... Отново отношение за пореден път, надявам се за последно. Едно оптимално решение, ако е 9 члена, управителен съвет, може би, преди със себе, че решим една... Щех и аз това да предложа, да. И да влезе деветия човек, който да се обсъжда, Андон Червенко, защото той също в разговор с това е готов човека. Местния бизнес да. Е много важен. Да. Да. И това са 9 човека стават без човек от общинския съвет. А, в крайна сметка... И аз съм да минем в нас, ако ми взе думата, значи еднакво мислим, на 9 човека да минем в състав. Дами и господа, който е за продължението на господин Петя, на председател на общинския съвет... Не да го прегласувате, вие си го прегласувате да пак. Да бъда от 9 човека, моля да гласувам. Ако са 37, значи не се приема. Остават се 7 човека. И ви така ги бори тази жената. По-скоро тези, които са зад, трябва да са 50 плюс 1. Да. Т.е. 95, както казвам. Това трябва да са, значи, 48 човека. 48 човека трябва да имаме. Тук в залата няма 50 човека. Който е против предложението на господин кмет и на господин председател, който е против, моля да вдигне ръка. Весело да брои. Задръжте малко повече на публично. Внимание,
тебе, ти не си преброител, не се обаждай. Има жена, която брои. А предишно колко бяха магистерци? Ай, добре тогава. И в двата случая не са 50, няма да има управителни съвет, от другата тия момчета къде получават пари. Не се смейте, това е много сериозен въпрос. Карате ме да викам. Разбира се. Въпросът е много сериозен, разберете български. Те истината повечето са против. Видно е, видно, че повече. Ако са против, остават 7 човека, точка. Ами това е. Ама кога ми са хилите там? Тук трябва да има дисциплина. Утре ще дадат да виснат това на вратата там. И да искат пари, нали? Моля? И да искат пари. Пари, не искат целувки. А, бе, розичка, бе. Давай се, не се мини, давай продължавайте избор. Дай да се прави избор и готово. Това означава, господин кмете, значи поименно или явно или тайно? Ами е имел да предложи, дали ще искат, дали ще искат тайно или явно? Явно, твоето по-бързо да стане по-явно поименно. По всеки, за всеки. За 7 човек има право. Разбираш? За всеки. Няма 95 човека в залата. Как ги броите? Един път броеме 38, един път броеме 34, още атлетика 72. Извинявайте, къде ги видяхте тези 95 човека в тази зала? А има и въздържали се. Аз специално не гласувам. Поред това приличаме на народното събрание. Добре бе, давайте, гласувайте за 7 човека. Това гласувах, нали тега? Не, поименно да се гласува и готово. Дали господа, явно ли гласуване предлагате? Или тайно? Явно. Няма бе нас. Нали чухте? Еми не искам, да какво да го направя? За явно гласуване. Няма да избираме тогава. Явно искат всички да. Така е. Явно гласуване. Давай нататък. По име. Той не може, сега, той е в листата, аз трябва да ги казвам. Поимено? Да. Поимено ли искате? Така. Емил Арнудов, Емиле, ставай да те видят. Ай го тук. Виждахте ли го? Млад момче, лъв момче. От общинска администрация, да. Да се гласува. Да се гласува, моля. Кой е за Емил Арнудов да се гласува от общинска администрация? Айде са повече. Против който е? Един. Друг против? Друг против? Няма. За протокола един против. Васки. Илия Пасков. Айде, Илия, старият ви, не се ще познават. Ако и да ще. Кой ще бъде? Майче, пак са повечето. Господин кмете, да, мисля, че повече. Нека да, аз ви предлагам да прочетем още веднъж всички имена, защото по презумпция тези, които са първи, реално са с известно предимство пред други, защото реално очевидно всички гласуваме в началото. За повечето да гласуваме. Четем, бе сега, слушай, нас какво? Хиляда пъти казахме, гласуваме за 7 човека. От 100 може да са, гласуваме за 7. Имате право на 7 гласа. Какво ме интересува, кои са? Вас ме интересуват 7 човека. И, ама така бе, момчета. И пак ви ги зачитам, що ми иска председателя. Емил Арнудов от общината. Така. Илия Пасков от бизнеса избран. Трети Васил Жечев. Четвърти, Никола Бойчев. Читай как съм ги написал. Не гласувайте. Пети, Пантелей Маникатов. Шести, Атанас Ангелов, кмета на Дамяница. Седми, Георги Манолев. Осми, Людмил Карамитов. Десети, Антон Червенков.
И това, те се дадоха самотвод. И 11-ти, извинявам се, доктор Гигински. Той е отсъствие с двамата. Ето ви хората. Сега гласувахме за двамата, за Емил Рудов и за Илия Пасков. Сега следва третия, Васил Жечев. Който е съгласен за Васил Жечев, може да гласува. Така, четвърто. Записвайте там Васка, защото това записва. А, така. Значи пълно мнозинство без такова. Четвърто. За да не създаваме някакви лични отношения, аз ви предлагам да гласуваме само за. Защото когато гласува някой против, малко има някаква така лични отношения. Просто тези, които повече гласове получат за, те ще бъдат с 50. За да няма против някого, тези номинират. Сега за тези хора не сме броили колко са гласовете. Дали само казваме мнозинство? То очевидно, вие не виждате, ама... Започваме отново, обаче слушайте. Започвате отново, обаче слушайте. Аз не знам в ролята си на предварител за всичките. И ще дигате ръката, докато не кажа толкова са. Когато кмета дигне и точно. Нали, за да не си правим обеде. Не си правим обеде, защото цяла вечер тук не ма се разправяме. Ви не има и други задължения, как да га. Повтарям, който е за Емил Арнудов, много моля високо да дигне ръката. Аз ще броя, няма никой да броя. Един, двама, трима, четири, пет, шест. Не се смееш и напуснеш. Ще те изгона като нищо. 8, 9, 10. Там е яворът, която не виждам. А, той ще е родов, така. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, чак да видя от тази страна, някой да не ми се скрие. 37, 38, Който е за Илия Пасков, много ви моля. Майтаба си, майтап, дайте свършим работа. Господа. Добре, хайде, един, двама, трима. Кристина, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Там мочето с сината фанелка. Гласуваш или гласуваш? Не. Не, 8, 9. Име ли? Не те разбрах. А, не гласуваш въобще. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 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 67, 68, забалям 69. Там не гласувах зад стената, там не борих. Вие... Да, и там другото момче. 70, моля? Ай ти, 71. За протокола. За третия член. Васил Жечев. Роза, е по-време, помогне я малко, мисли трябва. За Васил Жечев. Вие ми вземате функциите. Това не е нормално кмета да броите. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14,
15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Там Борис Петров не разбрах. А, извиняйте, не стане сериозно. Аз само го правя да знаете, че съм бителен. Да, за това броя на това. 29, 30, 31, 32, 33, 34. 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42. За господин Зеца 76. Така, четвърто продължаваме. Е, айде още трима човека има, четвърки, издържим. Господин Никола Бойчев. Който е за господин Никола Бойчев, моля да гласува. Така, броя. Така, от тук. Да стане да го видят. Стане да го видят. Почваме от Явор. Едно, две, три, четири, пет. Вие там двамата. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 26 момент, 27, 28, тя не е членова приятелка на кмета, 28, патрика. Ти мълчава. Не се кира, ако корупция, няма ти го напред път. Не, не, не. Нали? Аз съм за моето уважение. Не, извиняй. Не беше твой. Да, слушам, не бъде уважение за моите. Не. Обърга смета да го има. Има. Дигайте високо ръката, че не мога да гледам. Така, тук няма, започваме от нас. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Моля те, са ученик ли? Не, мой ученик. Атанас Ангелов, кмета на село Дамяница. Който е, моля да гласува. Да стане да го видят. Стани, стани. Ние тук ли от Варко. Така, един, двама, трима, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31.
Георги Манолев, моля да гласува. Георги Манолев. Така, броя. Един, двама, трима, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет. Единайсет, дванайсет, тринайсет правя. Тук идваме, вие не. Четирнайсет, петнайсет, шестнайсет. 62. Така. Людмил Карамитов. Който за Людмил Карамитов да гласува? Един, двама, трима, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет, единайсет. Там 12, 13, 14, 15, 16. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Тук. 31. Тук. 31. 32. Нас помножи. 30. Ай, Бамаре, 32. 32. Божилата, 33. Там ли е? Беше от тега си? Аз съм си изчерпал. Изчерпал, добре. Ма не. Не, право се е човек, ако съм. Право, бега. 32. За Антон Червенков. Ако си се изчерпал, няма гласува, добре. Който, както господин Душев каза, че се изчерпал, и край не спирам. Прав се. За Антон Червенков. Значи изчерпано. И за... Няма пет души, за шест. И за Тодор Гигински. Първите по време са първите. Така. Така, значи тогава дай протокол, че да го смете. Дай го сел. Стари, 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 да чуват. Емил Арнудов, 78 гласа. Илия Пасов, 71. Васил Жечев, 77. Никола Бойчев, 71. Пантелей Маникатов, 64. Атанас Ангелов, 72. И седми Георги Манолев, 62. Това са седмина. Другите трябва да се чуят гласовете. Например, за Любил 32. 32. Значи, това са Диме честито. Сега моля, без мене и без Атана Стоянов и без вас, да се остане управителният съвет, да не им се бъркаме, да се избират председател. Така. Айде, а ние кога ще научим? Так много, какво ще се Аз научим, ние сме тук. Аз ще научим.